Стефани Калчева е в 5-ти клас музикална паралелка на Екзарх Антим I. Тя е родена и отраснала в Испания, но родителите решават преди 3 години да се завърнат в България. Интересът й към музиката е от ранна възраст. Обича да пее, като в Испания е пяла няколко години в детски хор. Тя обича изявите на сцена и уверено развива музикалните си дарби. Вече има 3 спечелени награди като солист. Това е стимул да продължава да учи и да се усъвършенства в музикалното изкуство, подпомагана от нейния музикален педагог Мариана Мъгева. Започна да пее при мен от преди 2 години, защото преди това е живяла дълги години в Испания, близо до Мадрид, в един по-малък град. И там се е запалила за музиката в училищен хор, пяла е с още 30 деца, явявали се там по концерти. Като дойде тук, при мене във Възродена искра започна да пее, в училище Антим свири, доколкото знам, свири на цигулка. Така че детето се носи в себе си музикалността и с голям хъс се явява на конкурсите и иска да стига тези, които са преди нея. И това, те са и голям стимул, между другото. Тези, които са преди нея, тя да ги така догони. Гласувайте за мен в талантите на Казанлък.